Здравейте, хора. Ще го правим, бе. Добре. Здравейте, хора. Сега ще направим един капан, който може да ви е полезен. Тук в игра сме аз, The Immortal и МКС, който в момента сега се пише Андерс, или както и да е там. Я вижде как си написах теста. Къде? Като го напишеш, кажи. Аз Как? го написах. Еми, при мен не ми казва нищо. Така. О, мене ме изкара от сървъра. Хора, ще дам малко на пауза. Хора, върнахме се. Беше ме изкара от сървъра. Така бе, Надер. Човек, за какво ми се прече? Аз пиша хом идвам. Ми си не съм някъде. Я ли? Окей, сега ред с нас. Направим. Виж как се... Бягай, бе. Дай ми, аз ще го сложа. Ще го взе. Не си махнал ръчката. Сега от тебе искам само да затвориш. Така. Я да пробвам сега. Се става вече. О, то целия е. О, стреля. Бар се на пол. Ох! Ти първо напълни мод фраза на тази. Ясно, нали това ще остава. Ето хора, това беше капана. Сега ако искате мога да ви покажа как. Копаете. Ето така. Аз бях по-рано. Така. Слагате средствена. Връв. Тези капани. Слагате по средата връв. И сталачка. Вързвате... Това Андер. Оп. Оре! Капан коста... Бутуште. Бутуште ти? Добре, бе, човек. Така, хора, върнах се пак. Таз капан е... Копаете и трябва тази стрелачка да се свърже сред тона. И след като пресечете връвта, и виждате какво става. Умирате. Както аз умрях. Така, после си го запушвате както се искате с къвто материал. Само не се вижда. Ето и така. Така. Може да се Да се капана. Трябваше това. Оу. Стига бе! Чакай. Пам. Така. Що така го... Ето и може да се го закриете. Слава частта го направих. За да е по-бързичко. Например, ето е сега ще ви покажа. С дърт обаче, защото нямам друг материал. Освен калостон. Ето е така, например. Ето. Сега бум. Опа. Само че това трябва да го дадете малко по-назад. Оп. Охе! Слагай стрелите и да те няма.
И това беше хора от мен. Надявам се да ви харесва клипа. И да съм ви помогнал. Какво каза? Излез вън камата. Какво направи? Какво прави? Отвънка кой го прави? Хора, и това беше те. Надявам се да съм ви помогнал пак. И Деморта каза бай-бай на YouTube. Някой има в къща преди да каже бай-бай. Какво каза? Тук. И виждате.